Каквата сме всички заедно, българи, роми в едно. Издигаме ръцете свои, служиме на Бога с дух святи. Каквата сме всички заедно, издигаме ръцете свои, служиме на Бога с дух святи. Щастливи ни сме с теб, Исусе, и си на завод за винаги. Поклоняваме се на теб, Исусе, и си на завод за винаги. Поклоняваме се на теб, Исусе, ти си наш Бог за винаги. Алелуя! Колко от нас са щастливи тази вечер? Жанели сом ангело бенк, амете на лошанас. Това е целта на дявола, ние да не се радваме. Целта на дявола е ние да бъдем в скръп. Но знаете ли какво казва Божието слово в Стария Завет? Радостта в Господа е нашата сила. Но ние тази вечер също така ще се поклониме. Искате ли да се поклониме с няколко поклонически песни? И след това има братя, които също ще свидетелствуват за свърхестествени чудеса и знамения тази вечер. Халелуя! Ще бъдем свидетели. Също така ще имаме и кратко Божие слово, защото спомняме си Исус, където и да отиваше, Той носише силата на Словото. Има ли тази вечер някой нужда от Слово? Има ли някой нужда от Слово? Не виждам хора, които се нуждаят от Слово. Исус каза, че Той е Словото. В началото беше Бог,
И Бог бе в Словото, и Словото бе в Бога. Словото стана плът. Исус стана плът. И дойде, за да може ние да живееме. Чуваме тази вечер, човече, който и да си ти, ако са ти дали лоша диагноза, ако са ти дали диагноза, която за тебе не е посилна да бъде изцелена, чуваме, в Исус има Слово. В Исус има думи на вечен живот. Така са казали за слепецът от Ерихон, че за него няма надежда. Но когато дойде Исус, той трансформира живота му. Искам да ти кажа тази вечер. Не знам какво слово е дошло за тебе. Не знам кой какво е казал за тебе. Но има един Бог, който създаде небето. Има един Бог, който направи слънцето и луната. Има един Бог, който сътвори човека по своя образ и подобие. И искам да ти кажа днес. Много пъти Сатана казва, че от нас нищо не става. Ние сме непотребни. Много пъти Сатана казва, че ние сме, може би, отхвърлени, грозни, презряни. Но искам да ти кажа, че Исус няма да умре за някой, който не го цени. Исус казва, аз давам живота си от само себе си. Исус днес иска да дойде в твоето сърце. Исус днес иска да направи обиталище в теб. Исус днес иска да промени живота ти. Исус днес иска да вземе твоето проклятие и да го закове на кръста. Исус умря, за да живееш ти. Исус даде живота си, за да може твоят дом да разказва за неговите чудеса и знамения. Знаеш ли какво направиха апостолите? Апостолите, Исус избра 12. Чуеме, днес сме повече от 12. 12 души преобърнаха 288 нации. А днес ние имаме силата на Божия Святи Дух. Исус каза, но ще приемете сила, когато дойде моя дух. И вие ще бъдете свидетели, както в Априлци, така и по лицето на целия свят. Чуеме днес, ако днес някой ти казва, че ти си непотребен и Бог не се нуждае днес от тебе, искам да ти кажа, че той каза, аз отивам на небето да ви приготвя място, където съм аз. Да бъдеш и ти възлюбен. Възлюбена моя, да бъдеш с мен. Ако си мислиш, че Исус не те обича, погледни какво казва Божието Слово. Защото Бог до толкова възлюби света, че изпрати Своя единствен Син, за да не погине нито един от вас. Днес някой се пита, Дева, де е Стиман? Днес се пита, днес някой, Боже, с мен ли си? Чуваш ли ме? Виждаш ли ме? Очите на Бога ходят по лицето на земята и търси сърца днес угодни. Чуй какво казва Той. Той беше хулен и презрян. Той беше воден като агне на клане, за да не бъдеш днес ти поразен от врага. Той беше бит, за да живееш днес ти. Той беше изоставен, за да бъдеш прият днес в небесни маста. Ако днес си казваш, Боже, обичаш ли ме? Да, Той те обича. Той те обича повече от всякога. Той го показа на кръста, като даде живота си за теб. Искам да ти кажа, че когато ти страдаш, Той страда с теб. Когато ти плачеш, Той плаче с теб. Когато ти си радостна и радостен, Той се радва с теб. Чуеме днес, човече! Запомни тези думи! Един ден богатият ще остави богатството си! Красивият ще остави красотата си. Силният ще остави силата си. И ще бъде задължен да застанеш пред него. Днес не дей да забравяш, че онази кръв от кръста е текла за теб. Не дей да забравяш, че той умря и даде живота си за теб. Не дей да позволяваш Сатана да отменя фокуса ти от Христос. Не дей да бягаш днес от него, защото където и да отидеш, пак при него ще се върнеш. Много хора повярваха и много хора отстъпиха. Днес Исус казва, ела при мен. Ела при мен, такъв какъвто си. Днес казваш, Господи, може би аз нямам сила и не мога да дойда при теб. Може би днес ти си казваш, аз не те заслужавам. Чуй ме, Той те обича. Той те желае такъв какъвто си. Той даде живота си за теб.
те възлюби. Той те обича. Той иска с него ти да бъдеш негова дъщеря и син. Той те желае. Не забравяй как беше закован на кръста. Не забравяй как хората му сложиха вместо венец, сложиха му трънен венец. Днес той те обича. Днес той те иска. Днес иска той да дойдеш в неговото присъствие. Днес иска той да те освободи от всяко едно робство, от всяка една болест. Днес той иска да бъде с него и да царува с него. Моля ти се, човече, не дей да бягаш. Йона избяга от Бог. Къде отиде Йона? Една риба го изяде. И тогава Бог дойде, докато Йона се молеше на третия ден в корема на рибата. Тогава Господ го послуша от небето. Бог чува днес твоите молитви. Бог чува днес твоите молитви. Бог днес чува всичко онова, от което ти се нуждаеш. Чуй ме днес, Йона. Спри да бягаш. Ела при Бога. Ела при Исус. И предай живота си на Него. Колко години ще живееш? Колко години ще живееш на тази земя? Един ден посланието на Петър каза: земята ще се стопи, нажежените стехи и фундаментите ще рухнат. Чуй ме тази вечер. Не дей да забравиш, че днес е благоприятно време и днес е спасителен ден за теб. Алелуя! Нека да се твориме нашите очи и да се поклониме с тази песен на Господа. Заслужава тази песен всичките ние да се поклониме на Господа. Ако има тази вечер, които обичат Исус, моля ви се, моля ви се, влезте в присъствието на царя. Влезте в неговото присъствие сега. Издигнете ръцете си, малък, голям, учен или прост, богат или беден, висок или нисък, слаб или дебел. Ела при Господа! Ела при Исус тази вечер! Ела отново при Него! Той ще те облече с нова дреха! Той ще вземе греховете ти! Той ще те умие! Той ще те възстанови! Ще възстанови отдавна запустелите места! Алелуя, Господи! Свято Духо, Те явила в днес новило. Девла ме манга в тери любов, Те пеназаре, алелуя. Духо, Те явила в днес новило. Девла ме манга в тери любов, Те пеназаре, алелуя. Святия Дух е тук на това място. Святия Дух иска отново да те възстанови. Отново да излее върху тебе унаси мощна любов. Не дай тази вечер да се чудиш. Не дай тази вечер да останеш безучастен. Той иска да възстанови живота ти. Той иска да промени съдбата ти. Моля ти се тази вечер, докато пее сестра Вана, просто издигни ръцете си и извикай към Бога и не щади гласа си. Той е днес тук.
за да те изкупи от всяко едно робство. Ела, святи души, ела тази вечер. До свято духо те явела в дес анмовило девла ме манга в тери любов те пе насаре алелуя Te avela v diez anmovilo Devla me manga v teri ljubov Te pe nazare, aleluja от нас тази вечер чувстват Божието присъствие. Има ли хора, които чувстват Божието присъствие? Знаеш ли какво казва Библията? Че хората ще се скитат от море до море, за да чуят думите на Господа, но няма да ги намерят. Затова човече днес, докато е ден, ела при Господа. Защото утре може вратата да бъде затворена. А Исус казва в Евангелието според Йоан 10:9-8 вратата. През мене ще влизате и ще излизате и паша ще намирате. Ако днес ти предадеш живота си на Бога. Ако днес ти предадеш сърцето си на Бога, Той има сила. Той има сила днес да промени живота ти. Халелуя! Твоите рани се резам и помазаме с миро. Ти благославяш ме в живота, твоите рани се резам и помазаме с миро.
Дай Боже, святи се с нея. Ето ни тази вечер пред Тебе, Татко. Дошли сме, Боже, свят Исусе, да издигаме Твоето име, Татко, защото само при Тебе намираме думи на вечен живот, Татко мой. Само при Тебе намираме радост, Татко Исусе. Благослови всяко едно сърце тук на това място, Боже. Благослови домовете им, Татко. Благослови семействата им, Боже мой. Нека винаги, Господи, да Те следват с дух и истина, Боже святи, за да може един ден да Те видиме, Татко, такъв какъвто си, Боже мой. Благослови народът си, Боже. Благослови онези, които още не са Те опознали, Боже. Моля Те, Татко, нека дойдат при Тебе, Боже, с любов, Боже мой, да опитат Твоята благост, Татко, да опитат Твоята милост, бащинска, Татко. Благословен да си, Исусе. Благодаря Ти, Господи, за всичко, Боже мой. Благослови всички народи и племена, Боже святи. Алелуя! Амин, Боже мой! Славиш мъдрости живот, полен си с любов, свят си, Боже. Помазаме с миром. Ти благославиш ме живота, в Твоите рани се резва. Ти помазаме с миром. Ти благославиш ме живота, в Твоите рани се резва. Ти помазаме с миром. Ти благославиш ме живота, в Твоите рани се резвам. Ти помазаме с миром. Алелуя, нека да го пласкаме, нека да го пласкаме. Слава да бъде на Господа. Да бъде благословено името на Исус. Можеш ли да хванеш ръката на човека до теб и да му кажеш: аз съм тази вечер благословен. Хвани ръката на човека до теб и му кажи: аз съм тази вечер благословен. Алелуя. Да бъде слава на Господа. Ще имаме тази вечер още няколко свидетелства, които ще говорят братята. Но аз искам тази вечер да споделя няколко неща с вас. Имате ли 5-10 минутки и да ме потърпите, докато кажа няколко думи за Господа? Има ли такива хора, които са готови да ме потърпите? Ще ви разочаровам. Минимум още 100 години ще ме търпите. Защото Бог ми каза: когато ме изцели до старинище, ще живея. Халелуя! Знаете ли какво каза Бог? Че някой, ако умре в Ерусалим, на възраст около 100 години, ще кажат: младенец е умрял. Затова чуваме тази вечер. Библията казва, че ние трябва да се търпим един друг. Амин. Вчерашния ден, всъщност ония ден в нашата църква, когато започнахме богослужението, тогава Господ ми каза да говоря за едно слово, което днес искам за 5 или 10 минутки да не отекча повечето от вас, но искам да ги предам тези думи. Искам да ви го кажа и на вас. Защото има брат Райче тук, брат Ивчо, имаме други пастори, на които, разбира се, толкова много обичам и уважавам. Може ли да ръкопляскаме на Господа за тези Божи служители? Халелуя! Исус казва: нивата е голяма, работници малко, но тази вечер Бог изпрати толкова силни войни. И искам да ви кажа, че дяволът в момента се скрил в някой кюше и го е страх да дойде. Защото ангелите на Господа са с нас. Чуваме тази вечер сега, човече. Отвори ушите си. Исус ли що говори духът към църквата? Знаеш ли, ще ти кажа за един проблем, който се случи в Израил.
В Израил се раждаха много хора, които нямаха уши. И това беше един огромен проблем в Израил. Ако ме питаш, пасторе, това го няма в Библията, ще ти кажа. Пророк Еремия казва, с ушите си ще чуват и няма да разбират. Уши имат, но не чуват, каза пророк Еремия. Искам днес да ти кажа, този проблем също стои и в ромският етнос. Днес много хора казват на Господ, Господи, Господи! Днес много хора днес искат да бъдат в присъствието на Бога. Днес много хора искат да живеят за Исус. Само че ние виждаме, че делата са им различни от това, което се нарича покаяние. Чуваме, човече, познавам много хора, които са повярвали в Господ и след това са отстъпили. Чуй, да не бъде да бъдеш такъв. Защото Бог казва, по-добре да не си ме познал. Осъждението за такива ще бъде двойно. Исус не е дошъл да осъди човечеството, но Той дойде, за да изкупи света. Той дойде и плати цена за теб и за мен. Той проля своята кръв, за да може днес аз и ти да бъдем с Него. Халелуя! Чуваме тази вечер. Много мъже в Библията следваха Господа. Много хора имаха благоволението на Бога. Но чуй, малцина бяха онези, които живеяха свят живот. Чуй, днес може би ти да не си в стабилно финансово състояние. Може би твоето здраве днес да не цъфти толкова добре. Но искам да ти кажа, ако тази вечер ти имаш Исус, имаш всичко. Ако тази вечер ти имаш Исус, имаш всичко, човече. Ще ти кажа какво направи един велик мъж на име Мойсей. Знаете ли какво направи той? В четвърта глава на Изход се казва, и даже по-рано се казва, че той отиде и пася овцете на тъста си Йотор. И тогава той видя един храст, който гори, но не изгаря. И тогава, чуйте, този храст започна да говори. И му каза, Мойсей, свали обувките си, защото тук е свято място. Искам днес да ти кажа, че в присъствието на Бога е святост. В присъствието на царя е святост и изобилие от благодат. Знаеш ли, днес много хора идват на църква и идвайки на църква си мислят, че те са спасени. Брат Стамате, запомни го това. Много хора идват днес на църква и си казват, когато ще отида вторник и неделя на църква, аз и моя дом сме спасени. Ще ти кажа, приятелю, църквата не спасява. Църквата не спасява. Отивайки на църква, искам да ти кажа, много хора си мислят, че само това е задължението да отидеш на църква 2 часа и си готов. Ако останете 22 часа не живееш свят живот, ако останалото време не живееш, както Исус иска да живееш, ще ти кажа, Бог Исус спасява народа си. Бог Исус спасява. Забележете какво каза Библията за Юда Симеона Ескариотски. Той ходеше продължение на 3 години и 6 месеца по Исус. Юда Симеона Ескариотски беше касиер в църквата, в служението на Господ Исус. И въпреки това, той не беше спасен. Бог го помаза. Бог го помаза и му каза, отидете в който и дом да влезете, извикайте мир вам. Бог го помаза. И знаете ли, когато той помаза своите ученици, тогава те започнаха да се хвалят отдалече на Господ. Исусе! В Твоето име демони ни се покоряваха! В Твоето име бесовете напускаха! Но тогава Исус им каза, не се радвайте за това. Не се радвайте, че болестта ви пада. Не се радвайте, че демони ви се покоряват. Не се радвайте, че нечестиви духове напускат хората. Но се радвайте за едно, че Вашето име е записано на небето. Алелуя! Искам днес да ти кажа, не знам твоя живот как ще мине, но знам едно, че един ден това тяло ще отиде в пръста. Един ден това тяло ще бъде задължено, както каза в Стария Завет. От пръста сме взети и пръста ще отидеме. Но чуй ме, Исус дойде, за да изкупи душата ти. Исус дойде, за да живееш ти с Него.
Божието Слово каза, че кръв и плът не могат да наследят Божието царство. Не знам дали ще живееш в беднота, не знам дали ще живееш в болести, не знам дали ще живееш в проклятие, но чуй, ако дойдеш при Исус, Той обеща, че твоето проклятие ще бъде заковано на кръста. Алелуя! Не знам как ще мине живота ти, не знам как ще свърши живота ти, но знам как може да продължи живота ти. Чуй ме! Исус е казал, и ако умреш, ти живееш! Исус е казал, не се бой! Не се бой, защото и ако умреш, ти живееш! Затова не се бой от този, който може плътта да убие. Но бой се от този, който може и плътта, и душата да прати в ада. Сиреч, бой се от царят на славата, Исус. Знаеш ли колко много хора днес идват на църква? Църквата е изпълнена с много хора, но колко хора живеят свят живот? Какво означава свят живот? Да живееш както Исус е живял. Да живееш непорочно. Да обичаш брат си. Това, което го няма в църквите или в голямата част от църквата. Исус е пророкувал в Матея 24 глава, че любовта на мнозина ще охладне в последни времена. И ние виждаме днес, моята майка преди 30 години повярва в Господа и виждаме как отдалече познаваха вярващите. Знаете ли как ги познаваха? Защото виждаха помежду тях, че има любов. Исус това говореше на Петър, на Павел. Исус това говореше на Йоан, на Яков. Исус говореше всичко това. Ако ме обичате, ще имате любов помежду си, каза Господ. И тогава ще познае света, че сте мои ученици. Днес, къде е любовта? Къде е онази любов? Когато се виждахме по улицата, се целувахме и се прегръщахме, защото Божията сила живееше в нас, защото Божията любов е живееше в нас. Но днес хората искат да има дарби, за което казвам слава на Бога. Но чуй ме, човече, ако днес има всичките дарби, а ако нямаш любов, какво те ползва? Не знаеш ли, че в 13 глава на Коринтия ни казва, че всичките дарби ще паднат? Но само има по едно нещо, по което ще познае Господ. И това се нарича любовта. Любовта толкова търпи и любовта не безобразничи. Любовта е много милостива. Има ли днес църквата милост? Ако днес сестра ти те нарани, ти няма да й говори с години. Ако днес пастора, може би по някакъв начин не ти обърне внимание, ти ще се разсърдиш. Ако днес хвалителите не са изпяли твоята песен, ти ще се нараниш. Но искам да ти кажа, Сатана обикаля като ревяш лъв и се чуди кого да погълне. Ще ти кажа днес, човече, който и да си ти, не дей да се луташ. Защото в 7 глава на Матей 21 стих се казва, Господи, Господи, не ли в Твое име пророкувах? Може би някои ще решат и ще кажат на Господа, Господи, не ли всяка неделя ходех на църква? Господи, не ли в Твое име давах десятъка си? Господи, не ли в Твое име дадех един хляб на комшиката? Ще ти кажа нещо, човече. Това, което правиш, е много добро. Но искам да ти кажа, че и бесовете вярват и треперят. Но те са непокорни. Ето я разликата между Божите синове и демоничните деца. Божите синове се управляват от Божия дух. Божите синове обичат Бог. Божите дъщери следват агнето. И знаеш ли какво се казва за онези в глава 14 на Откровение на Йоан? Там видяха агнеца да стои на един хълм и с него 144 000 човека. Те казват, се казва така, че те следваха агнето, където и да ходеше. Искам днес да те попитам, следваш ли ти Господа? Има ли хора, които следват Господа? Кои са тези хора? Кой каза да? Вау, видях там хора, които следват Господа. Има ли хора, които следват Господа? Има ли хора, които следват Господа? Има ли хора, които следват Господа? Халелуя! Ръкопляскай за този мощен цар! Извикай с мен, халелуя! Извикай с мен, халелуя! Извикай с мен, халелуя! Дяволът няма власт над тебе! Защото Христос го победи на кръста! Знаеш ли какво си казва дявола? Когато видя детето Исус, Исус когато се роди, тогава дяволът вложи в сърцето на онзи цар по времето на Израил
да убие всички деца. И дявола си каза, ей, сега ще убия Христос, докато е бебе. Но не го хвана записа. Знаеш ли, когато Исус беше хванат от първосвещениците и трябваше да бъде разпънат на кръста, дявола си каза, ето сега ще го убиеме и с него се свърши. Само че дяволът няма една информация, че Исус е началникът на живота. Дяволът няма една информация, че Той е началото и че Той е края. Дяволът няма една информация, че Той е създателят на небето и земята, Исус Христос. Дяволът не знаеше. Знаете ли какво? Той си мисли, че като го разпъне на кръста, с него е свършено. Но Исус, знаете ли какво направи? Той умря заради теб, заради мен, защото не обича. Но знаете ли какво се случи на третия ден? Имаше един гроб, чисто нов гроб, на един човек, който се наричаше Йосиф от Ариматея. Ще ти кажа, човече, този гроб не можа да го задържи, защото в него живее възкресенската сила. Гробът не можа да задържи Господ Исус, знаете ли защо? Защото Той е вечният създател. Защото Той е началникът на живота. И в Неговите рани ние сме изцелени. Искам днес да ти кажа, кажи с мен, в Неговите рани. Ей, беше толкова слабо. В Неговите рани аз съм изцелен. В Неговите рани аз съм изцелен. Аз и моя дом ще служиме на Бога. Аз няма да умра. Но аз ще живея. И ще разказвам за Исус Христос. Халелуя! Сега дяволът умира от яд. И си казва, ех тези набожни бе. Абе пари няма бе. Абе болести бе. Абе какво ли там не се случва с тях. Но те продължават да живеят в радостта в Господа. Радостта в Бога е моята сила! Радостта в Бога е моята сила! Кажи с мен! Радостта в Бога е моята сила! Радостта в Бога е моята сила! Знаете ли докъде стигнат апостол Павел? Чуй ме, човече! Братя, чували ли сте за хора, които искат чрез 10-те Божи заповеди да се спасат? Знаете ли, пастор Коле, слушай тази вечер, евреите много плачеха пред Бога, Бог да им даде закон. Тогава Той го даде чрез Мойсей. Когато Бог даде закон чрез Мойсей, евреите казаха, Господи, дай ни закон и да видиш как ние ще го изпълниме. Когато Бог им даде 10-те Божи заповеди, знаете ли какво разбраха евреите? Колко са грешни. Те осъзнаха, че те не могат да изпълнат този закон. Нито един човек не можеше да изпълни този закон. Но колко от нас ще кажат слава на Исус? О, колко слава беше! Колко от нас ще кажат слава на Исус? Кажи го пак, слава на Исус! Ама беше слабо, кажи го, слава на Исус! Вау, това беше добро! Знаеш ли защо слава на Исус? Защото Исус дойде, остави небесното царство, прие образ на слуга и стана подолен от ангелите, за да живееш ти, човече! Исус дойде при образ на слуга, за да може чрез него да може един човек да изпълни закона. Чрез Адам дойде проклятието, но чрез Исус дойде живота. Чрез Адам дойде смъртта, но чрез Исус дойде живота. Халелуя! И знаете ли, Павел, когато повярва в Исус, тогава каза, пастор Коло, каза, апостол Павел каза, о смърте, къде ти е живото? Знаеш ли какво каза Павел? Заповедите, които трябваше да ни донесат живот, ни докараха смърт. Но слава на Исус, че дойде и ни донесе благодатта си. И днес ние не сме спасени това, че пазиме 10-те Божи заповеди. Но не казвам, че не трябва да ги пазиме. Но чуйте, по дела от закона не сме спасени, но по милост и благодат, казва Господ. Но ще ти кажа днес, църква на Бога, Исус няма да се завърне за слаба църква. Исус няма да се завърне за църква, която е с бръчки и църква, която може би е слаба, но Той ще се завърне за силна църква. Кажи с мен, аз съм силна църква. Аз съм силен в името на Исус. И смъртта не може да има власт над мене.
Смъртта и Сатана стои под моите нозе. Защото Исус е живота. И Той живее вътре в мен. Аз не живея вече. Но Той живее вътре в мен. И Сатана не може да има власт над мен. И днес проклятия падат. Днес болести падат. Днес немощи падат. В това силно име Исус Христос. Знаете ли какво каза Исус? Че в Неговото име ще се покори всяко едно коляно и ще изповядат, че Исус е Божия син. И днес ти казвам, дошло е времето, в което ще се разпространи благата вест и врагът ще паде и всичките окови. И Божия син отново ще дойде. Така както го видяха апостолите да се възнася, така ние ще го видиме. С хиляди по хиляди ангели и светии. Така както го видяха апостолите да отива, скоро ние ще го видиме. Исус възкръсна. Айде, Лабария. Исус възкресе. Беше слабо. Исус възкресе! Исус възкресе! Исус възкръсна! Да възкръсне в живота ви, в семействата ви, в децата ви, в родовете ви, в България и в целия свят. Ръкопляскай на Бога, църкво! Извикай с мен, халелуя! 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 Слава, слава, слава на тебе, ела, пастор Ангел! Халелуя, да бъде слава на Господа! Халелуя! Да бъде наистина слава на нашия Господ Исус Христос. Защо ли? Защото Той не е забравил нито един от нас. Много пъти попадаме в ситуации, в които смятаме, че Господ ни е оставил. Попадаме в ситуации, в които си мислиме, Господи, дали си с мен, дали не си с мен, дали Господи някъде си ме забравил. Тогава заставаме в една ситуация, подобна на един мъж, който беше с име Илия. И той беше там горе на онзи хълм. И срещу него бяха застанали 850 мъже, които наричаха себе си пророци. Тогава тези мъже почнаха да викат към своят бог Валам. Валаме, дойди! Знаете ли, тогава Илия седеше така отстрани. И минаваше времето и те не спираха да викат. Част от тях дори се съсичаха. Тогава той им каза, бе, да не би някъде вашия бог да си има някаква друга работа. Да не би да трябва да го изчакате да свърши другата работа и тогава да дойде и може би ще ви обърне внимание. Да не би ние някой път да заставаме точно като тези пророци със съмнение вътре в себе си. Защо ли? Защото Яков казва, онези, които се съмняват, за съжаление няма как да получат. Онези, които се съмняват, проличат на вълните на морето. Онези, които непрекъснато се лашкат и правят пяна. Господ казва, непостоянството няма как да бъде угодно на Бога. Бог няма как да отговори на хората, които са непостоянни. Знаете ли, случи се едно нещо в моя живот преди доста време, когато бях на около 16-17 години. Получих много силно настиване на повърхността на моята глава. Външната част на моят череп беше замръзнала. Един ден, когато беше зима, и аз се изкъпах и излязох навънка мокър. Тогава ми замръзна главата. Отмина си този ден, минах още 2-3 след това. И в един ден, когато се прибирах от работа, майка ми беше сготвила супа вкъщи. Седнах да се храня и познайте какво се случи. Опитвах се да се храня, но храната изпадаше отстрани от моята уста и стичеше. Първи момент не обърнах внимание. Продължих, но просто не можех да се храня. Когато пиех вода, трябваше да се накланям настрани, за да мога да глътна водата. И така 2 дни, докато видях, че нещата не се оправят, а напротив, стават все по-зле. Казах на моята майка, тогава тя много се оплаши и каза, да не би да си получил инсулт
или инфаркт, или нещо от този род. Каза, нека да отидем на лекар, за да видим какво се случва. Отидохме на кардиолог, но кардиолога каза, не сте за мен. Трябва да отидете на невролог. И когато отидохме на невролог, невролога ми каза, момче, слушай, това е нещо, което е много сериозно. Онова, което се е случило с тебе, е парализа на лицевия нерв. Искам да ти кажа, че във всеки един ден, който прекарваш с това заболяване, един милиметър от твоят нерв умира безвъзвратно. Това е парализа. Каза ми, със сигурност ще остане белек на твоето лице. Аз бях само на 16 години тогава. Представете си, млад човек, който излиза със своите приятели и да има по този начин белек на своето лице. Аз не можех да спя, окото ми беше непрекъснато отворено. Нямах силата да го затворя. Правех усилие, то непрекъснато беше отворено. Същевременно изсъхваше и ми течеха сълзи. Устата ми беше увиснала от едната страна. И знаете ли, лекаря ми каза, минимум 2 месеца ще трябва да те лекуваме и отново те предупреждавам, ще имаш белек на своята уста. Ще имаш белек на своето око. Това ще остане за цял живот. Изписаме някакви лекарства, изписаме инжекции и както и да е, това не е важно. Тогава моята майка и момичето, което днес ми е съпруга, ходеха на църква, аз не ходех. Не познавах Господа. Отидоха, предложиха моята нужда в църквата. Пастора ми извика, помоли се за мен. Това за мен не означаваше нищо. Стоях там, някакъв човек се молеше, докосваше ме, пипаше ме на различни места. Молеше се. Изчаках времето и си тръгнах. 3 дни си стоях в къщи. Лекарят ми каза, след 3 дни, ела, за да направим контролен преглед. Аз не исках да се поглеждам в огледалото. Не исках да виждам онова, което щях да видя. Не исках. Не исках, защото не исках да приема в себе си, че това се случва с мен. Мислех непрекъснато, как ли изглеждам. Мислех непрекъснато, никой няма да иска да излиза с мене. Мислех непрекъснато, може би и занапред няма да имам добри приятели, или може би приятелка, или жена, изглеждам зле. И да, и на различни такива неща. Когато минаха тези 3 дни, отидох, застанах пред кабинета и чаках своят ред. И тези мисли непрекъснато се въртяха в мен. Дойде времето да вляза вътре в кабинета. И в момента, в който прекрачих прага, лекарката се изправи на краката си, погледна ме втренчено и ми каза, влизи, влизи. Аз направих още няколко крачки, тогава тя дойде към мен и ми каза, момче, можеш ли да свирнеш с уста? И аз свирнах. И тя ми каза, знаеш ли какво се случва с теб? И аз казах, не. От това, което беше предния път, когато дойде ти, няма и помен. От това, което дойде ти като болест, заболяване, парализа и изкривяване, няма и помен. Твоето лице е съвършено възстановено. Твоето здраве е съвършено възстановено. Кажете ми, кой може да направи това нещо? Знаете ли кой може да направи това нещо? Нека да извикаме Неговото име. Нека днес да заявиме на този свят, че имаме Бог, който е по-силен от Бога на този свят. Има един княз, който Божието Слово казва, че има княз на този свят. Но по-важното е, че ние имаме агнец, който е на небето. Агнец, който проля кръвта си за теб, за мен и за всеки един от нас. И Божието Слово казва, ако някой повярва в своето сърце и изповяда със своята уста, че Исус Христос е Божият син и че Бог го е възкресил от мъртвите, какво ще се случи? Какво ще се случи? Кажи халелуя! Извикай халелуя, Божи народе! Извикай, не щади гласа си днес! Нека да я заявиме днес на този свят! Че имаме Бог, който е силен Бог. Че имаме Бог, който е мощен Бог. И че нашият Бог не се влияе от диагнози. Нашият Бог не се влияе от болести. Нашият Бог не се влияе от състояния и емоции. Или може би обстоятелства, в които се намираме днес. Но за моят Бог и за онези, които вярват в Него, няма нищо невъзможно.
Защото Словото на Бога казва, че ако за човека нещо е невъзможно, то за Бог всичко е възможно. Така че искам днес да прославя моят Бог, че Той ме изцели само за 3 дни от нещо, което лекарят казваше, че е нелечимо. От нещо, което лекарят искаше да ме лекува 2 месеца и не ми даваше гаранция. Моят Бог ме изцели само за 3 дни. Нека да бъде слава на Неговото име. Нека да ръкопляскаме мощно за Бога. Халелуя! Халелуя! Боже, благодарим Ти за това нещо, Господи. Благодарим Ти, Боже, за Твоята милост. Благодарим Ти за Твоята ръка, че не се изкъсила. Благодарим Ти, че Твоето ухо не е отъпяло, Боже. Защото Ти си готов да чуеш всеки един, който извиква към Тебе. Ти си готов да погледнеш дълбините на всяко едно сърце, което е готово днес да те покани. Защо ли? Защото Откровение казва 3:20. Аз стоя на вратата и хлопам. И ако някой чуе днес гласът ми, аз ще вляза, когато той ми отвори и ще вечерям с него. Нека Бог да благослови всеки един от вас. Халелуя! Нека да ръкопляскаме, Божи народе! Халелуя! Халелуя! Ще изпеем една песен. Имаме тук и едни гости от Бургаската област, от село Ново Паничарво, които ще ги поканем и тях. Ще дадем думата, разбира се, на моите възлюбени братия, пастори, които са тук на това място. Може ли всички да затворим очите си и да издигнем ръцете си пред Него? Слушай сега, докато пееме тази песен, Святия Дух ще дойде. Накрая тези хора, които са болни, ще се молиме за вас. Има пастори тук. Ще положиме ръцете си в името на Исус и вярвам, че твоята болест ще падне. Вярвам, че тази вечер Божия Син е тук на това място. Вярвам, че тази вечер Бог има възстановяване за тебе. Халелуя! Слава на тебе, Господи! Халелуя! Ела, изпълни всеки един от нас тази вечер. Chiri kagi nawe yere vesko Oju ke onde eres gloria Andu maleski vorba si te ache Garala denga samarude Chirika gilaven ede veske Hoje o que onde eres gloria E numa vez que vorba se te acheu Ai de salvo que apenas Cada vá venga samarudeu Cada vez que devo a dar tudo glória Cada vez que devo a vasta me toa lá Cachurgan devo a durar mangue Cada vez que dar tudo devo a glória Cada vez que devo a dar tudo glória Cada vez que devo a vasta de toa lá Cachurga devo a durar mangue Cada vez que dar tudo devo a glória Que guila saúde que vena Te perre água o deu Te vas devastar E acabe pane O esqui de venas Que te cas ves Que guilhaça
사부는 게 왜야 대표래 안과오대 아이게 대마서스 마스타마레 대오레스게 야카데 파데 야카데 파데 우에스게 대페나스 그이 대카스 대페나스 대와 오이 대와 바로 사투 시아토 데오시아 대페나스 대와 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 바로 사투 시아토 데오시아 대페나스 대와 Само толкова ли може да ръкопляскаме за Господа? Може ли ми, можем ли по-силно? Алелуя! Иисус Христос е Господ! Брати и сестри, възлюбени на души на Господа! Може ли да се обърнеш и да кажеш на човека до тебе, Бог те обича? Словото на Бога ни казва, че Бог до толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, а който вярва в него да има вечен живот. Вярваш ли в това слово, човече? Вярваш ли, че Исус дойде заради тебе? Вярваш ли, че Исус дойде да вземе твоята болест? Вярваш ли, че Исус дойде да ти даде живот? И то не какъвто и да е живот, а Библията казва, че живот в изобилие. И онези, които повярват в Неговото име, те никак няма да умрат, а ще преминат от живот в живот и от благодат в благодат. Човече, любовта на Господа е огромна към всеки един от нас. И Той иска ти да бъдеш добре.
Той иска твоето семейство да бъде добре. Той иска твоите чада да бъдат благословени. Но знаете ли, наблюдавам последни времена по църквите, християните ги няма. Наблюдавам последни времена отстъпничество от Божият път. И знаете ли, има едно слово, което казва, че последно време легиони демони ще бъдат освободени, за да могат, ако е възможно, чувате ли, ако е възможно, да заблуждават избраните. За съжаление виждаме, че наистина много избрани бидат заблуждавани. Защо ли? Защото са слаби. Еремия 3:22 казва: върнете се, чада отстъпници, и аз ще ви изцеля от вашето отстъпничество. Ако има хора тук на това място, които са ходили на църква, които са търсили Бога, когато са имали нужда, но сега те вече не са в пътя на Бога и не са в църквата, не са там, където Бог иска да бъдат. Човече, Бог днес ти казва: върнете се, чада отстъпници! Върнете се от заблудилият се път, в който се намирате в момента, и се върнете отново при Бога. Върнете се, защото Той даде живота си за вас. Върнете се, защото Той ви обича, и Неговата любов към всеки един от нас е огромна и безгранична. Бог показва милост всеки ден към всеки един от нас. Има една притча, която Божието Слово ни казва в Евангелието според Лука 6 глава от 49 стих надолу. И той казва: зовете ме, Господи, Господи, а не вършите това, което желая аз. И онези, които не вършат Божията воля, знаете ли, той оприличава на строители, които построяват къщата си на песъчлива основа. И тогава, когато идват проблеми, тогава, когато идват неприятности до живота им, тяхната къща бива сривана. Но има едни мъдри и разумни, онези, които слушат гласа на Господа и не само го чуват, но и изпълняват Неговите заповеди. Те бъдат разумни и строят своята къща върху канара. Тогава идват бури, идват земетресения, идват проблеми, но те устояват в пътя на Бога. Ето такива иска Бог да бъдем ние. Какъвто и проблем да дойде до живота ти, човече, ти да стои здраво в пътя на Бога. Никога да не забравяш милостта, която Той показа към тебе. Никога да не забравяш добрините, които показва Той към тебе. Но Той иска да устоиш до край. Защото Матей ни казва в 24 глава 13 стих, че онези, които стоят до край, те ще видят лицето на Господа. И ако Бог дойде, за да даде живота си за тебе, за да не умреш, Той ти дава днес сила, за да може да устоиш в пътя си до край. Хора, спрете да гледате човека. Спрете да гледате другите хора. Гледайте към Бога, защото Той е единственият съвършеният, който дойде и живя на тази земя без грях. Защото хората са грешни. И ако днес човек ти каже, че те обича, ако днес човек ти каже, че ще бъде с тебе, на другия ден той може да се направи, че не те познава, и да чуеш, че говори лоши думи за тебе. О, Библията ни дава ясни примери. Апостол Петър, който беше непрестанно с Господа, и той каза, че никога няма да го остави. Той каза, че където и да отиде, ще бъде с него. Но спомняте ли си какво направи апостол Петър, когато хванаха Месията и го распнаха? Той каза, че не го познава. Той се отрече от него. Много пъти ние хората се оприличаваме на Петър и се отричаме от Господа. Но Бог
дойде, за да ни спаси. Бог дойде да ни изцели. Бог дойде, за да отиде на кръста, за да може ние да бъдем спасени. Брати и сестри, искам да ви кажа, че Бог показа милост към мен и към моя дом, защото лекарите ми бяха открили диагноза рак на лимфните възли. И тогава, когато аз се обърнах към Бога, Той ми изцери съвършено. И сега дори няма и помен от тази болест. Но това не е най-важното, брати и сестри. Бог помага на онези, които викат към Него. Бог показва милост към цялото човечество. Но по-важно е днес ние да разбереме, че Бог дойде, за да може ние да бъдем спасени. Бог дойде за един ден ние да бъдем в Неговото царство. Словото на Бога ни казва днес, че Христос отиде горе на небето. Защо ли? За да приготви място на мене и на тебе. И Той казва, там където е Той, да бъдем и ние един ден. Защото Христос дойде, за да можем да бъдем спасени. Ние, християните, трябва да разберем днес, че нашата цел е да бъдем спасени. Защото ние имаме надежда в Исус Христос. И нашата надежда е да живеем вечно. Защото смъртта няма власт над нас, човече. Хората от този свят живеят без надежда. Хората от този свят се лутат. Но ние живеем с вярата и надеждата в нашия Господ Исус Христос, който даде живота си за нас. Така че не вярвайте, не уповавайте на човека, а вярвайте и уповавайте само на Господ, който ви обича. И Неговата любов е безкрайна. Неговата любов е безгранична. Неговата любов е съвършена към всеки един от нас. Така че стойте здраво в пътят на Господа и нека примерът на всеки един от нас бъде Исус Христос Месията. Не да гледаме пастора, не да гледаме хвалителя, но да гледаме Исус Христос. Той да бъде нашият пример, не човека. Насърчавам тази вечер всеки един да застане твърдо в пътят на Бога и наистина да бъде като онзи разумен строител, който построи къщата си на Канара, така че нищо да не може да ни събори. Нищо да не може да ни бутне от пътят на Бога. Защото ако ни е трудно в тази земя, ако тук се мъчиме за да построиме домове, знайте, че Бог вече е промислил за това. За всеки един от нас горе на небето имаме прекрасен дом. Знаете ли, Бог ни обещава, че в новият град ние ще ходиме по златна улица. Знаете ли, че Бог ни обещава в новия Ерусалим, че няма да има слънце, а Той ще свети по-силно и от слънцето? Знаете ли, че Бог ни обещава, че в новият град няма да има болка? В новия град няма да има мъка, но ще има само радост и веселие в Господа. И най-важното е, че ние всички там ще хвалим името на нашия Господ. Всички ние там ще бъдем хвалители в името на нашия Господ. Така че Бог да ви благослови. Ще приключа, защото има и още братия, които тази вечер ще ви насърчат. Но устоиме в пътят на Бога, защото Бог е приготвил голяма награда за всеки един от нас. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Така. Виждам, от много хора станахме малко, затова ще помоля всички пастори да дойдат тук, защото още малко да не останеме само пасторите, миряните да си отидат. Алелуя! Елате, пастори, елате тук заедно с мен. Ще помоля, който иска тази вечер да се молиме, елате тук всичките да се молиме за вас. Тези хора, които са останали, искам да дойде сестра Румяна тук отзад с хвалението да изпее няколко песни преди да приключиме служението. Знаете ли, това си говорихме с пастор Гунди, колко много хора бяхме и изведнъж останахме малцина. Който стои до край ще види лицето. Да, да, брат. Халелуя. Иска ли някой да се молиме за него? Ако иска някой да дойде, ето тук отпред ще се молиме. За какво да се молиме, душа? Чувстваш болка? Добре, ще се молиме за теб. Ето тук пасторите ще се молят. Да, брат. Имаш депресия?
Ще се молиме сега за теб. Стой. Има тук пастори. Аз ще предам микрофоните на тях, за да се моля. Искам да попитам, има ли някой, който друг иска да се молиме за него? Никой ли от там от седящите хора не искате да се молиме? Нима нямате деца, нима не искат вашите деца да бъдат благословени. Елате всеки. Знаете ли, ще ви кажа, преди няколко години моето дете от високата температура направи гърч и аз не бях до него. И дори да бях до него, не можах да му помогна. Затова, майки, ако имате деца, елате да се молиме за вашите деца. Ако има хора, които тази вечер, може би имат родители, които не са в Господа, елате да се молиме за тях, да приемат Господ като личен спасител. Брат Колю, ти си. Небесни Татко, ние те молим и ти издигаме, небесни Създателю. Тази вечер, Боже, ти вижда всички тези, които стоят пред Тебе. Боже, имат нужда от Тебе, Господи, затова те моля да изцелиш, затова те моля да освободиш. Тази вечер, Отче, в името на Исус, разчупваме всяко проклятие, разчупваме всяка болест, разчупваме всяка тъмна, всяка нечиста, всяка сатанинска сила. Точно сега, в името на Исус, всяка крепост да падне в името на живият Бог. Отче, ние те молим тази вечер да изцелиш, да освободиш всяко сърце Божие, всеки крак, всяка ръка небесни Божие, в името на Господа Иисуса Христа. Отче, ние ти издигаме. О, халелуя! Отче, ние те благодарим в името на Исус. Огън! В името на Исус! Огън! В името на живият Бог! В името на Исус Христос! Точно сега! Бъди изцелена! Бъди освободена! Точно сега! Бъди освободен от болестта си! Точно сега! В името на Исус! Точно сега, в името на живият Бог, в името на Исус, бъди освободен от болестта си. Точно сега, в името на Исус, дух на парализ, в името на Исус. Огън, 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 в името на Исус. Точно сега, в името на живият Бог, бъди освободен. Точно сега, в името на Исус, да добие сила в нозете. Точно сега, в името на живият Бог. О, халелуя, о, халелуя. О, халелуя! О, рабада, шарабада, секея! О, рабаба, бера, сей да лорд! В името на живият Бог, точно сега, в името на Исус, бъди освободен от болестта си! Точно сега, в името на Исус! О, халелуя! О, халелуя! Боже, издигаме те! Благодарим ти, благодарим ти, благодарим ти, Господи! Благодарим ти, Боже! Халелуя! Халелуя, Татко! Ти си достоен, Боже! Издигаме те, издигаме те, издигаме те, Боже! Халелуя! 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 Моите сълзи вият към Тебе, когато скръпя. Боже, Ти ни даде власт. И тази власт, Господи, над всяква демонична сила. Ти ни даде власт, Господи, над всяка една болест. Боже, сега призоваваме сила от небето. Боже, викаме Слово да дойде тази. Сега те моля, Боже, сега. Сега, Татко мой, точно този момент. Освободи този мъж. От всяка една депресия, Татко мой. От всеки един нечестив дух. Сега те моля, точно този момент. Мой, точно този момент, сега. Направи Господи, това, което трябва да направиш. Освободи умът в умите, да Бог, Татко небесен, Боже мой. Татко мой, ти си един Бог. Сега, сега в името на Исус. Сега, о, раба, шамала, халелуя. О, на баба, шако, на бале. О, на баба, в името на Исус. Сега, сега, Боже, Татко небесен, моля за всяка една душа. Ти знаеш как, какъв начин. Сега те моля заради името на Исус. Отче, моля те, издигаме Тебе, Боже, реалът Исус Христос. Боже, Ти си видник, Ти си сила. Халелуя. Сега, сега, Татко мой, направи това нещо. Направи го, Татко, сега, сега, в името на Исус. Е, раба, шока, раба, сероре. Халелуя. Ера, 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 халелуя! О, рабаба, шокка, раба, халелуя, халелуя! Ера, баба, шокко, раба, раба, секко, раба, бера! Халелуя! Сега, сега, сега! О, халелуя! Призоваваме силата си! Халелуя, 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 халелуя! Халелуя! В името на Исус Христос! Сега, сега, Отче, ние заповядваме! Името на Исус Христос, в разпънатия Исус Христос, да напусне всяка болест. Заповядваме на Болгата в името на Исус да напусне нейното тяло. Кръвта на Исус, излез, ти нямаш власт в нея. Всяка болка да се стопява, всеки нечист дух да напусне. Кръвта на Исус Христос и в раните на Исус Христос. Алилуя, алилуя.
ние викаме присъствието на Святия Дух и искаме Святия Дух да бъде отговор на молитвата ни, Отче, моля те. Алилуя! Нейното изцеление, за нейното освобождение точно сега, в името на Исус, връщаме духа на епилепсия, в името на Исус на малкият мозък, точно сега, в името на Исус, Боже, освободи я за Твоето дело и дай сили, Боже, за да се прослави, за да се хвали. Халелуя, Отче, благодаря Ти, благодаря Ти, кажи благодаря Ти, Господи. Халелуя, халелуя, халелуя. Благодаря Ти, Боже, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти. В името на Исус, в името на Исус, в името на Исус, точно сега, точно сега, точно сега. Епилепсия, вън! Вън! Разчупвам тази епилепсия. В името на Исус. В кръвта на Исус. Сега да добие сила в носете. Сила в ръцете. Сила в ръцете. Сила! Огън! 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 В името на Исус. Точно сега. Халелуя, халелуя, халелуя. Халелуя, халелуя. Халелуя, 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 халелуя. Со нашите кери са спред, да нам още кери святаме. Хайде, пир, хайде. Халелуя, халелуя. Господи, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти за Твои изцеление. Благодаря Ти, благодаря Ти, Господи, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти. Халелуя, халелуя, халелуя. Боже, Ти си достоен. Небесни Боже, ние Те молим за малкият асен. Боже, ние не сме съгласни с тази болест. Ние разчупваме тази болест, на серебрална болест. В името на Исус изгонваме и разчупваме тази болест в името на Исус. Огън! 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 В името на Исус точно сега. Боже, благодаря Ти. Благодаря Ти, благодаря Ти. Нека Той да освобождение, Господи. В името на Исус. Когато ще отидеш на болната, положи ръцете Си, Господи, и Той ще бъде изцелен. Положи ръцете. Алелуя! В името на Исус Боже, ето тази дрешка, която Боже ние полагаме ръце. Ние изискваме да изцелиш, Господи. Ние не сме съгласни с тази болест. В името на Исус, разчупи тази болест на инвалидност. В името на Исус, нека тя да бъде изцелена. Когато облече тази дрека, нека Твоят огън да мине през нея. О Боже, благодаря Ти, благодаря Ти. Отче, сега Те моля в името на Исус, на всеки инвалид дух в името на Исус да се стопява в кръвта на Исус Христос. Искаме пълно освобождение, искаме пълно изцеление, пълно помазание. Изискваме тази дреха, когато бъде облечена, тя да бъде облечена със Святия Дух, със силата на Словото. Отче, благодаря Ти, благодаря Ти. Алилуя, Исус. Алилуя. Боже, благословен да бъдеш. Алелуя, ура баба шакара лаба сутале. Алелуя, Божи си велик. Ела баба шакара лаба сутале. Сега, сега, тако мой, Господи, Ти си Бог. Създаде човека, Господи. Сега Те моля, Господи, полагаме ръка на ръка, Господи, върху нея. И върху Господите, до който вдърна на трова.
Господи, Ти си Бог. Ти си кръчарът и Ти можеш да направиш това, което трябва да го направиш. Моля Те, Боже, искаме съвършено изцеление. Искаме пълно възстановяване и на нея, Господи. И на детето, Господи. Сега, сега, Боже, искаме, Боже, това дете да бъде нормално в името, в Отец на Син, Святия Дух. Тако, вярваме в Твоето тяло. Вярваме, Боже, че ще видаме чудесата и знаменията, които Ти направи, Татко. Вярваме в Тебе, халелуя. Вярваме в Тебе, Боже. Благодарим Ти, Исус. Благодарим Ти, халелуя. Халелуя. Пастор Милче, ела да се моли за това момиче. Има едно дете също, което има един мъж, който има захар. От захар е болен. Нека да положим ръцете си, за да получи своето изцеление. Небесни Отче, както мен си ми изцелил от този диабет, така Те моля, Вечни Боже, и Него да изцелиш това нещо, Вечни Боже. Моля Те, Вечни Боже, моля Те, Отче, и нека да Те прослави, и нека да дойде Господи, и да бъде един съд за почетна употреба. Небесни Отче, сега Те моля в името на Христос, в името на Христос Те моля, защото Ти си Бог, който изцеряваш, който изцеряваш, Вечни Боже. Моля Те, Отче, Небесни Отче, сега Те моля за това момиче. Моля Те за това момиче, Вечни Боже. Ние не знаме какво, но сега Те моля да слезе Святия Дух, да слезе помазанието върху нея и силата на Святия Дух. И сега Те моля, Вечни Боже, ето тя се става пред Теб, не моята ръка, а нека сега да слезе Твоята кръв върху нея и да освободи, Вечни Боже, в името на Христос, в името на Христос, в името на Христос. Алелуя! Да, Татко, благодарим Ти, Боже. Благодарим Ти, че се намираме на това място, Татко. Не, тази вечер призоваваме Твоето присъствие на това място, Татко мой. Извикваме Твоята протекция на това място. Извикваме онова прясно помазание, което ще стичаше по Ароновата брада и по неговите одежди, Татко мой. Извикваме това помазание, което струшава хумата и вдига, Господи, товара в плещите ни, Татко. Извикваме онова помазание, през което минаваше, Татко, апостол Петър, и хората, Татко, се изцеляваха. Извикваме това помазание, Татко мой, което, Господи Боже мой, възстановява тая за отпустените места, Татко, и стига до сегашните развалини, Татко мой. Извикваме онова съживление, което Ти си ни, Господи, обещал, че в онези дни ще излезеш от духа Ти на всяка твар, Татко мой. Тази вече излея духа Ти на това място. Извикваме на Твоите синови и на Твоите дъщери. Излей върху слугините, Татко, и върху слугите от Твоя Свят Дух, Татко мой. Нека дойде изцеление върху всяка душа. Нека дойде възстановяване върху всяка глава, Татко мой. Така че, Господи, демоните да напускат, Господи, на силите. Така че да дойде, Господи, Татко мой, отдавна, Господи, дайте дойде, Татко мой, освежителни времена от Твоето лице, както си ме обещал, Татко, и извикам, Татко, съживление върху Твоите служители, Господи, и извикам, помазвайки, Татко, и извикаме Твоя огън точно сега, огън от небето, отварене, Татко, на Твоето небе, Господи, ка Твой, на Твоите ангели, добри новини към нас тази вечер, Господи, на силите, Татко мой, ние не искаме никога, никога да бъдеме същите, нека тази вечер да настъпи промяна, Татко, тази вечер, Татко мой, онова, което си ме обещал, извикваме, Господи, на силите, ние се съгласяваме, така не си има нужди, и всеки ден, който ще чуе, ще види това предаване, и тази евангелизация, нека духа Ти да изцелява, нека духа Ти да възстановява, нека всеки, който, Господи, до когато се
грешените, просил съм те, Господи, да превързва сърце съкрушените, превързвай тази вечер, Татко, превързвай, Татко, в името на Исус. Има тук една жена, която твърди, че е напипала бучка в гърдата си, нека да се молиме за нея. Боже, ние те молиме в името Исус, всяко едно образование в живота на тази жена да напусне. Всяко едно туморно образование, всяка една бучка, която и носи разрушение, сега да се сломи, Господи. Ела тази вечер, святи душе. Ела тази вечер, святи душе. Ние отхвърляме. Ние отхвърляме, Татко. Ние заповядваме на всяко едно образование да се сломи, да се стопи. В името Исус Христос. Заповядваме в името на Исус на всяка една жена, която е тук на това място, която има рак или пучка или тумор на гърдата, да изсъхне, да изсъхне в мощното име на Исус. Заповядвам всяка една окова, всяка една не може да падне и да дойде Божията сила, да дойде Божият огън в мощното име на Исус. И изговаряме живот и освобождение. Ела, святи душе, няма никой като тебе. Хвалиме те и ти се поклоняме. Алелуя! Благословен да бъдеш, Господи. Пастор Гунни, къде си? Заповядай, брат. Алелуя! На всички ли са помолихме? Всички ли? Има ли хора, които искат молитва? Аз знам, че ти винаги искаш да се молим. Има ли хора, които искат да се молим за тях? Има ли? Има ли? Ела, айде. Небесното царство взима по-насила малко. Айде, нека, само да не паднеш, моля ти се, дали, че има асфалт. Кой е това? Ще се моля. В името на Исус Христос от Назарет, ви те благодарим, Татко. Той да бъде верен свидетел за теб. Господи, никога повече, никога повече болести да не имат при него. Но нека той да върви с духът на мощния Бог. Ела тази вечер, изпълни го! Възстанови го! Нека живота тече в него, в неговия дом. Перле сте духо сърдева, перле сте сила сърдева.
Алелуя! Перлес Туса! Алелуя! Колко от нас ще кажат слава на Бога. Извикай със мен слава на Бога. Ръкопляскай за Господа Божи народе. Колко от нас искат, колко от нас искат априлци да бъде център на християнството. Добре, ще се помолиме. Колко от нас искат брат Кунди с неговия дом да бъде благословен. Колко от нас искат цялото село тук да повярва в Господа. Чуйте, искам да кажа, че Господ слуша молитви. И тази вечер за някой беше празна евангелизация, но искам да ти кажа, за онези, които вярваха, Божия дух беше тук на това място. И Божия огън беше тук на това място. И аз вярвам, че хората сега, когато се приберат в своите домове, някой утре ще свидетелствува как Бог го изцели. Аз вярвам, че тук тази вечер огънят на Святия Дух се движише. Може ли последна молитва и да се прибереме за това момиче? Елате, пастори, елате да се молиме. Моля ви се, вие просто насочете ръцете си и с тази молитва ще се обърнеме наляво надясно и ще се прибереме в нашите домове. Алелуя! Благословен да бъдеш. Матио, къде си бе? Ти бягаш, дякон. Дякон Матей. Да дойде тук. Дякон Матио. Ела тази вечер. Братът от Бургаската област, от село Ново Паничарево, моли се за това момиче. Ние ще положим ръцете си, а ние знаем, че когато братята сме в единство, тогава Божия дух работи много силно. И сега Сатана точно това не иска да се случва. Пастори да бъдат в едно. Но Христос каза, както ние сме в едно, така и те да бъдат, тате, в едно. Колко от нас тази вечер иска да бъдем в единство? Можем ли да се хванеме за ръце? Да се хванеме за ръце и да позволим на Святия Дух тази вечер да ни изпълни. Молехме се за тази жена. Молехме се за хора, които имаха тук рак, епилепсия. И аз вярвам, че Божия дух е тук. Може тази вечер, докато кажеш една дума за това младо момиче, Божия дух да те посети там отзаде. Нека да се молиме. Алелуя. Алелуя. Святи и благословени, Татко. Аз ти благодаря, Боже мой, тази вечер отново, че имам тази чест и привилегия да застана пред Твоя трон на благодат, Господи Боже мой. Издига моята сестра пред Твоя трон на благодат, Боже мой, те моля да покажеш милост към нея, Господи Боже мой. Милост към дома ти, към семейството и татко. Моля те, татко, ако има болест, да падне в името на Исус Христос, живия Бог. Татко, моля те, всяка една стрела изстреляна от нашия враг, да падне в името на живия Бог Исус Христос. Моля те, Святи Душе, направи обиталище в нея, Господи Боже мой. Ако е вързана, ние освобождаваме в името на Исус Христос. Писано е, Татко, в Твоето Слово. Онова, каквото вършите на земята, ще бъде вързано на небето. Онова, което развършите, ще бъде развързано на небето. Татко, ние развързваме, развързваме свобода, живот в нашата сестра, Господи Боже мой. В името на Исус Христос. Той е цар, Той е славен, Той е възстановител, Господи Божи Бог. Благославяме нашата сестра, Господи Божи мой, в името на Христос. Амин, Татко. Алелуя! Аз чувствам тази вечер невероятна благодат. Аз чувствам тази вечер, че Святия Дух толкова силно е докоснал някое сърце. И аз знам, че ти няма да си отидеш същата и същият. Но аз знам, че вече ти не живееш, а Христос живее в тебе! А Христос живее в тебе!
И Неговото име е верен. Неговото име е свят. И Неговото име е превъзвишен. Чуйте, ще ви кажа едно. Тази вечер някой няма да си отиде същия. До тази вечер някой е срещнал Месията. Както Петър срещна Месията, тази вечер някой срещна живота. И искам да ти кажа, не дей да правиш болестта по-голяма от тебе, защото твоя Бог е над всяка една болест. Нека да дадеме хваление на Господа и можем да се обърнем наляво надясно и да се прибереме и занесете този мир и тази любов по ваше, при вашите домове, във вашите църкви, във вашите семейства. Може брат с брат да се прегърне и сестра с сестра. Халелуя!